Здравейте, колеги! Казвам се Антон Андреев и съм доцент в катедра японистика при Софийския университет Свети Климент Охридски. Днес, във връзка с темата за японските ономатопеи, за ономатопоетичния пласт в съвременния японски език, искам да ви говоря за сонорността на фонемните реализации в японски език и техните импликации за разбирането на звукописа в японската ономатопоетична лексика. И така, структурата на днешната съвсем кратка лекция ще бъде следната. Първо, разбира се, ще ви дам определение за това, що е сонорност. След това ще се спра на така наречената скала на сонорността, доколкото говорните звукове могат да бъдат подредени според своята сонорност в един континуум. След това ще се спрем на сонорността на японските фонемни реализации. Разбира се, една и съща фонема може да се реализира с най-различни говорни звукове. Ние нямаме възможност да обсъдим всички от тях, но ще се спрем на някои основни принципи. След това ще се опитам съвсем накратко да засегна връзката между сонорността и така наречения звукопис. Когато говорим за звукопис, ние имаме предвид отклонение от принципа за произволност на езиковия знак, според който, както знаем още от времето на Фердинанд дю Сосюр, езиковия знак е произволен и не може да бъде по никакъв начин сведен до значенията на звуковете, които се състават. И все пак, както отбелязва и самия Сосюр, ономатопеята е изключение, при което се наблюдава мотивираност на фонологичния състав на съответната дума. Това нещо важи и за японската ономатопея, която отива отвъд обикновеното звукоподражание. И тази част от нея е известна като гитайго. На практика е характерна именно с този звукопис, за който ще говорим днес. Най-накрая, накратко ще обобщи изводите от това, което сме казали. И тъй. Понятие за сонорност. В българското езикознание понятието се използва понякога относително тясно. Аз ще си позволя да го използвам в тази лекция в широкия смисъл, който повече или по-малко може да бъде даден последния начин. А именно, че относителната чуваемост, която говорните звукове притежават спрямо други говорни звукове, произнесени с същата височина, сила и дължина, се нарича сонорност. Разбира се, всички звукове трябва да се чуват, иначе те не биха имали функции, не биха могли да изпълняват своята функция при речевата комуникация. В този случай обаче става дума за относителна чуваемост. Някои звукове, да кажем широките гласни, със сигурност се чуват по-добре от звукове от типа на беззвучните съгласни. Именно тези разлики ние можем да наречем разлики в сонорността, или ако предпочитате, можем да използваме славянската дума чуваемост. В учебниците обикновено се говори за скала на сонорността, като мненията по въпроса не са непременно единни, но все пак можем да кажем, че съществува съгласие относно нещо като това, което сега ще ви опиша. Значи най-сонорни, най-чуваеми са широките гласни, по-малко чуваеми са тесните гласни, но по принцип гласните са най-чуваеми. Следва групата на така наречените апроксиманти, които понякога в българската терминология се наричат полугласни.
Следват така наречените вибрантни или едноударни съгласни от типа на българското Р, Р или японското Р в лари до дедо. Следват носовите и страничните съгласни. Под странични разбираме съгласни от типа на Л. Следват звучните проходни съгласни, като З или Ж. Беззвучните проходни съгласни, като С или Ш. Звучните преградни съгласни, като Т, като Д или Г. И най-накрая беззвучните преградни съгласни, като Т или К. Как изглеждат лидатата в японски език? Тук съм представил една схема, която показва относителните места на артикулация на 5 основни японски съгласни. Можем да кажем, че най-сонорна от тях е и най-широката А. Следват средно широките Е и О. И най-ниско сонорни, най-слабо чуваеми са тесните И и У. Що се отнася до японските съгласни фонеми, тук нямаме възможност да се спрем на всички възможни реализации и все пак най-напред с най-голяма сонорност ще бъдат апроксимантите йод, като в яма, и W, като в, да речем, ваши. След това идва едноударната съгласна Р, като в Д. След това имаме носовите съгласни М, Н и морообразуващото Н, като в ма, не или да кажем хон. След това имаме тук нещата са малко по-специфични, но да кажем, че това са З, Дз и Дж, което понякога се произнася и като Ж. След това имаме съгласните след това имаме съгласните С, Ш, Ц и Ч. След това имаме съгласните Т и К. И най-накрая съгласните Д и Г. Тук трябва да имам предвид, че дължината на съгласните, също както и на гласните, е фактор, който увеличава чуваемостта. И накрая няколко думи за импликацията, която сонорността има за звукописа в японската ономатопея. По принцип, когато говорим за сонорност и звукопис в ономатопеята, обикновено разбираме сонорността по-скоро като бинарен признак, като противопоставяне между по-сонорен и по-малко сонорен звук, отколкото като някакъв векторен признак, който позиционира многобройни звукове в някакъв континуум. Сега, тук съм се опитал да изборя някои особености, които обаче далеч не изчерпат значението на сонорността в японската ономатопея. По принцип, по-високата сонорност, както може да видите,
може да бъде импликация за по-голям размер, тежест, размах, тъпа форма или усещане, бавно темпо, влажност, лепкавост, грапавост, отрицателен нюанс и така нататък. Това далеч не изчерпва по някакъв еднозначен начин значението на сонорността. Говоря само за съвсем общи тенденции, които естествено трябва да бъдат анализирани за всяка една минимална двойка, а има немалко такива, както сега ще видим. Започвам с един пример, при който имаме минимални двойки с противопоставяне на широка и тясна гласна. Естествено, че широката гласна е по-сонорна от тясната. Това са думите хара-хара, хири-хири и бара-бара, бири-бири. Тук имам противопоставяне на гласната, по-сонорната срещу по-малко сонорната и. Съветвам ви да проверите внимателно в речника какво означават тези думи. Онотопеите, както и повечето думи, са многозначни. Но ще можете да забележите най-вероятно, че думите с А по принцип говорят за по-голям мащаб на усещането или примерно ако сравним хара-хара като субективно усещане, като дума, която изразява някакъв вид чувство, хара-хара ще бъде дума, която се отнася за цялостното състояние на човека, да кажем на тревожност, както в хара-хара доки-доки. Докато хири-хири ще бъде свързано с някакво физическо ограничено усещане за болка и сърбеж, да кажем в някаква част от кожата. Тоест нещо с по-малък мащаб, но едновременно по-остро по характер. Това е просто един пример. Тук нямам време да анализирам различните значения на тези думи. Съветвам вие да ги проверите в речника и да се опитате сами да го направите. Вторият пример, който отново ще оставя на вас за анализ, е свързан с противопоставянето на по-сонорните звучни с по-малко сонорните беззвучни съгласни. Това са думите, това са минималните двойки бара-бара, с по-голяма сонорност на Б и хара-хара с по-малка сонорност на Х. И също така бири-бири и хири-хири. Отново ви съветвам внимателно да проследите в речника значенията на тези думи и да се опитате да сравнявате значения, които са съпоставими. В зависимост от това да кажем дали те се отнасят за субективно усещане или за поведение на някакви предмети, което са доста, тези семантични сфери са доста различни една от друга, но може би и в едната и в другата ще намерите някакво потвърждение на хипотезата, която аз ви изказах до тук. И тъй като времето ни е ограничено, накрая мога да кажа, че сонорността като признак на говорните звукове, включително на тези, с които се реализират японските фонеми, може да бъде някакъв ключ към разбирането на звукописа в японската онотопея, схващане преди всичко като бинарен признак, отколкото като векторен признак. Преди малко обърнах внимание на разликата между тези две понятия. Тоест, като противопоставяне между сонорен елемент и несонорен елемент, така да се каже. Отколкото като някакво нареждане на на някакви думи според степента на сонорността на даден елемент в тях. Последното е напълно невъзможно, но
Мисля, че първият подход е по-адекватен, и можем да намерим немалко минимални двойки, които се различават по степента на сонорност на някакъв свой елемент, бил той гласна или съгласна. Най-накрая просто споменавам своя скромен учебник, който може да е интересен за онези от вас, които се интересуват по-подробно от фонологията и фонетиката на японски език. Това беше от мен. Благодаря ви, колеги, и се надявам, че наистина ще се забавлявате с ономатопоетичния пласт в японски език, който е изключително богат и интересен. Благодаря ви за вниманието.